дошли, дами и господа! Събрали сме се днес тук, за да отбележим едно щастливо събитие в живота на Йорданка и Найден. Те са се открили, повярвали се един в друг и са решили да споделят своето бъдеще, надежди и мечти. Уважаеми младоженци, преди да пристъпим към подписване на акта за граждански брак, е необходимо устно да потвърдите вашето съгласие пред мен, като представител на държавната власт, присъствието на вашите законни свидетели, родители и гости. Йорданка Димитрова Рашкова, желаете ли да сключите граждански брак с Найден Петров Кехайов? Найден Петров Кехайов, взимате ли за ваша законна съпруга Йорданка Димитрова Рашкова? Уважаеми кумове, убедени ли сте, че младоженците по своя воля свързват живота си? Пръстен се мени от обич. Пръстен се мени за вярност. Той е символ на безкрайност.